Здравейте хора, аз съм Прейлър и това е новото ми оцеляване. Сега снимам на друг профил, нали, съвсем новият ми профил. Всъщност това няма да е епизод, само исках да се поразходя и с новото ми оцеляване и да направя нещо. Да поразкажа малко. Вече няма да снимам на Bloody Channel. Просто така. Просто няма да снимам вече и това е така. Малко така гадно, защото няма и една година, както снимам в този профил. Но се надявам сега да бъде още по-готино. И естествено, че ще ме доклопат зомбитата. Аре, мри, бе. Гледай, изхаби ми се брадвата заради някакви. Айде, тук ще съм написал малко. И да, искам да кажа, че много ще се радвам да снимам наново. Защото имах малко временно спиране. Защото профилът ми в YouTube бе откраднат. И просто така. И да, ще кача първият клип скоро. И довиждане.